Здравейте, добро утро! Така започнах деня си на Великден, 17 април, в 6:45 се включих, за да ви покажа типичната за Рим великденска закуска. Целувки на всички! И ще се видим скоро! Поздравих ви и тръгнахме на път към Челенто. Челенто е най-южната територия в регион Кампания, 100 км плажни ивици с кристално чисти води. Гърците са пристигнали тук през 7 век преди Христа. Тази територия била една от най-развитите в целия древен свят. Ние дойдохме тук да прекараме Великден с моята зълва, която има една прекрасна вила с една прекрасна градина и не очакваше маса, хапване и пиване. Тук има едно дебело коте. Мичо! От доста време не виждахме моята зълва, имахме желание да стоим на маса, да си говорим, да си прекараме времето в спокойствие и да си починем. Но ви бях обещала да видим Челяди Булгария и решихме да го направим следващия ден. Бона Паскуа и салуте! Следващия ден решихме да посетим естествената арка в Палинуро, едно от 15-те чудеса на модерния свят. Пихме по едно кафе в Марина ди Камерота, едно прекрасно морско градче, след което се запътихме да посетим Челяди Булгария и да видим паметника на Алцек. Панорамният път е много красив и дори по някакъв начин фамилиарен. Познавахме пътя, разбира се. И вярвате ли, че по интуиция разбрах, че трябва да мина от тук и да слезем надолу по тясната уличка. Сълцето е много красиво, но за съжаление нямаме време да го гледаме, нямам време да го снимам. Освен това, времето не е добро за снимане на видео. Къде е Алце? Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Ето го там, ето го. Виждам го. Пристигнахме, така се получи, че го видях в гръб. Първото нещо, което си помислих беше, ами не е чак толкова голяма тази статуя. Разбира се, какво очаквах, колко да бъде голям, колкото един обелиск. Колкото повече се приближавах, толкова повече растеше любопитството ми. Толкова по-добре виждах детайлите. Той беше просто перфектен.
Лицето му беше толкова изразително изваяно, в един момент помислих, че ще ми проговори. Застанах с гръб към него. Исках да си направя едно селфи, но не си харесах лицето и останах за момент с гръб към него. Гледах си телефона. Не знам колко секунди са изминали, в които не помръднах. Усещах нещо. Но какво? Знам само, че не исках да помръдна. Спомням се, че моят мъж ме гледаше и ме попита. Тутто Бене, всичко наред ли е? Ще тръгваме ли? Да, тръгваме, казвам аз. Но не искам да помръдвам. Какво е това усещане? Не разбирах. Какво е това усещане? В главата ми дойде една само дума. Прегръдка. Как прегръдка? Стреснах се аз. Какво значи прегръдка? Това е една статуя. Каква прегръдка? Кръв, която разпознава кръвта си и й дава знак. Какъв знак, каква кръв? Статуите нямат кръв. Това е една статуя. Ана Мария не чакаше за обяд. Останах в мълчание през целия обяд. Мислих какво беше това усещане. Какво беше? Исках да му дам думи. Исках да го опиша. Не намирах думи. Не можех да го опиша. Останах да мисля дълго време. Това, което не знаех, е, че ни чакат 6 часа трафик до Рим. Някъде по пътя успях да дам думи на моето усещане, което изпитах пред статуята. Знаете, когато седнете да пиете кафе, в първото пролетно слънце ви напече гърба и на вас не ви се става. Толкова ви е приятно, че просто не ви се става. Ето това беше моето усещане. Точно такова беше моето усещане. Една топлина в гърба, която излучваше статуята. Нещо много странно, нещо, което едва ли някога ще си обясня, но всъщност аз и не искам да си обяснявам. Знам само, че това споменче ще остане в моето сърце завинаги. Едно никога преди това изпитвано усещане, което аз нарекох прегръдката на оцек. И ние, модерните хора, имаме самочувствието да знаем да наричаме всяко нещо с имена, с думи. Ето, че има нещо, което не може да се опише с думи. Поне аз мислех много дълго време, за да му дам едно описание, едно обяснение. Обяснение не му дадох, но му дадох точното описание. Когато седнете на една пейка, първото слънчице ви напече гърба и не искате да ставате, това беше моето усещане пред статуята на Оцек. Защо се получи, не знам. Няма и да го знам никога. Може би и не искам да го знам. Дали самия материал излучва някаква топлина, не съм чувала за материали, които да излучват топлина. Знаете, че живея в Рим, свикнала съм да гледам красотата, свикнала съм да гледам какви ли не статуи, скулптури, какви ли не гениални произведения, но нашия оцек е наистина гениален. Измина месец и половина, аз отлагах това видео, защото по някакъв начин исках да държа за себе си случилото се. Може би вие очаквахте историческо филм, че съжалявам, че съм ви разочаровала. Не намерих материали повече от тези, които се намират на български език. Вие може да си ги прочетете в интернет. И сега не съм сигурна дали искам да ви разкажа. Вече го направих. Няма да го мисля. Мина и това видео. Вече споделих.